още едно име, което е познато сред публиката, която се интересува от така наречените у нас приложни изкуства. Аз не бих приела подобен тип класификация като съответстваща на състоянието, в което в момента се намира изкуството, тъй като приложно е една дума, която в никакъв случай не може да характеризира този тип изкуство. Аз напротив би го нарекла като изящна пластика. 20 непоказвани досега творби на Константин Вълчев, създадени през последните 2 години, видяхме в зимната градина на Националната художествена галерия. Обекти, изпълнени с кристална рафинираност и преливания на багри и форми. Авторът получава първите си уроци по майсторство в стъкларското изкуство в ателието на професор Либенски, а по-късно и в известните чешки заводи за стъкло. Специализира в Розентал студио в Хамбург. Включително бил е преподавател в едно от много известните училища по стъкло в Щатите, в Сиатъл, Пилчук. В този смисъл той е автор, който е имал достатъчно възможност да се докосне до световната школа в изкуството на стъкло и действително да представи у нас и сега с тази изложба в Националната галерия последните си творби и последните си постижения. Всъщност, онова, което ни показва Константин Вълчев, са изключително професионално изработени пластики, с много добро познаване на технологичните процеси и с наистина една висока школовка на Пражката школа. И не само, тъй като той е автор, който е имал възможност да пътешества и да трупа отпечатъци от впечатления в много страни и ситуации. В интерес на истината, Пражката школа е действително световно известна. Една част от нашите автори също са се школували, както ето и Константин Вълчев там. Така че за някакви големи различия не може да се говори. По-скоро става дума за все пак ниво на технологични постижения, което, разбира се, аз с удоволствие признавам на Пражката школа. Добре обмислени експерименти с формата, от които лъха сигурност и рутина. Предмети, изискващи от притежателя си определени качества и вкус. Пластики, които биха подхождали не на всеки дом. Вижте сега, той е по-скоро универсален в стъклото, тъй като е автор и на много стъклописи и витражи. Автор е включително на стъклопластики, които са по-скоро с декоративно-монументален характер, както казваме ние. В този смисъл те биха могли да служат и като елемент в архитектурата, но едновременно с това е автор и на такъв тип чисто изящна пластика, която общо взето няма чисто декоративен характер. Когато се докосвам до идеално гладката повърхност на стъклото, загубвам представа за критериите за съвършенство. Хладно и достатъчно гордо за това, че някой не го е похабил безполезни упражнения. За това и става дума. Защото този период за Константин Вълчев отдавна е отминал и сега той е достатъчно последователен в търсенията си. Интересното е това, според мен, че той съчетава едновременно търсенето на строгата форма, почти геометрична, с много интересни фактури, с много интересни вътрешни структури в стъклото, с много специфична гравировка и търсене на отблясъка. Да ангажира светлината да ти служи по неволя. Сега разбирам защо в детските ми представи работата с стъклото за мен е била равна на магия. Кой друг би могъл да подчини сноп лъчи на известен ритъм и ред, който може да се отъждестви с прекрасното? Умелата намеса на цвета, разбира се, допълнително насища стъклото за смислови елементи. Временно с това пък цвета дава възможност на светлинните отблясъци действително да се изявят в пълния си блясък, особено при едно подходящо осветление.